Всички казват, че неправилните глаголи в английския се учат наизуст. Да, ама да хванеш един лист хартия и да зубриш като луд отнема адски много време. Ето ти 4 изпитани тактики, които със сигурност ще ти помогнат да ги запомниш по-лесно. Номер 1. В началото се фокусирай върху най-често използваните, защото те покриват голяма част от ежедневната реч. Това са, например, do, make, get, see, eat, drink и така нататък. Номер 2. Групирай ги по прилика. Например, тези, които имат 3 еднакви форми или пък са близки по звучене или пък основната форма е същата като тази на миналото причастие. Номер 3. Използвай визуални карти или така наречените flashcards. От едната страна напиши инфинитива на глагола, а от другата страна формите му за минало време и минало причастие. При всяко тегляне се опитай да използваш думите в изречение. Номер 4. Ако така и така ще пиеш кафе, защо да не научиш и нещо полезно? Последвай ни за още съвети как да учиш английски лесно.